Сега, приятели, представям ви рецептата палачинки от краставица. Правил съм я тази рецепта и тези палачинки много добре и много хубав вкус имат. Можете да изненадате вашите приятели, и вашите близки, всичките ще бъдат учудени. Но първата ми процедура е да направим краставицата на сок. Виждате така. Така. И това всичко сега ще бъде на по-малки. Една такава голяма краставица е достатъчна. После инки ги правите и с витал центъл. Той е най-добър за тия неща. Палачинките от краставици са малко по-сложени от досегашните, къде съм ви ги показвал. Първо трябва да направим сока. Щом ги изцелиме, ще изцелиме тази краставица. Самите те са от краставицата, палачинките. Да си включим котлона. И кутията не си чмезва. Виждате всичко как става. Палачинките от краставици са моя идея. Кога ги направих, аз самия се изненадах от резултата, какъв вкус имат. Естествено, че са сладки, не са солени. Краставицата захар е по-добре отколкото сол. Но много от вас не знаете това. И затова ви представям тази интересна рецепта палачинки от краставици. Сега ще включим. Това почти се напълни долу-горе. После ще преминем в... После яйцата ще разбиеме. Краставицата е ядете на салата, но тя е идеална и за палачинки. Уха е много хубаво, като почна да се пекат. И вкуса е много различен от обичайния. Това е пълно. Знам дали ще такова. Трябва да потъват надолу. Но това сега като включиме. Благодарение на витал центъра сега ще можете да видите това. Става бе. Що не се изтежда? Малко това голма, защото
И сега ще преминем в етап сбъркване на яйцата. Това е всичко от кастарицата. Готова ми е. Нямаме вече работа с лобота. Закачваме дъската. Преминаваме напред. За яйца. Яйца, бакалката ми трябва. Както виждате, всичко това се случва пред вас. Гледате палачинки от кастарици. Доста уникална рецепта. Трябва ни и олио, защото това не е мляко. А палачинките обичат да са много мазни. Много мазни обичат да са палачинките. Тази доза е достатъчно да вкараме яйцата. Както виждате, всичко това е много уникално. Готово! Както казах, това са палачинки от яйца. И така кастарица идва тук. Става зелено, защото е за самата обвивка кастарицата. Зелени палачинки. Слагаме их и тази полската суха кафе сметана. От нея малко. Без нея палачинките не са много добри. Какво е? Виждате, захар също слагаме, както ви казах, за да има вкус. Не много, колкото да посила и вкуса на кастарицата. Сладки палачинки десертни са, идеални и за закуска. И сега, след малко ще преминем на изпичането ги. Сега да прибавим и башанце. Башанце ще прибавиме, защото без башно не са палачинки. Тая доза е достатъчна башанце. Тия палачинки са много вкусни и уникални. Направете ги и вашите близки приятели ще се гъмнат, както се казва, защото е нещо различно и уникално. Много истинска рецепта е тази.
След малко ще ги изпечеме. Палачинките от каставици вече са към своят край. Да ги изпечеме. Каствована. Слагаме тигана да ни се напича с малко олио. Както виждате. И това е нещо различно за вашите близки. Да ги поднесете палачинки от каставици. И преминавате на изпичане. Улучила съм сместа. Както виждате, това е всичко от тази процедура. Палачинки от каставици. Приятели, приятно гледане на тази рецепта. Лично за вас я направих. Палачинки от каставици. Уникална е. Представена от мен Николай Манев, Мистерия от Видин.